Домакините започнаха мача прибрани в собствената половина. Гостите редуваха атака след атака, абдинци рядко контратакуваха. Лошите атмосферни условия допълнително пречеха и на двата отбора. В 18-та минута реферът отмени гол на Берое. Енцо Ойос в 23-та минута отправи коварен удар, но не оцели вратата. 10 минути по-късно, след центриране отляво, топката се разходи пред гол линията на абдинци, но нападателите на Берое така и не успяха да я вкарат във вратата. В края на полувремето домакините погледнаха по-смело към вратата на Заралей. През второто полувреме натиска на гостите продължи. В 54-та минута Бруно Ривас нацели напречната града след удар с глава. 4 минути по-късно Берое стигна до попадение. Защитника на Абдин Георги Иванов при опита си да избие въглов удар засече топката в собствената си врата. Само 2 минути по-късно Цветомир Тодоров центрира в наказателното поле от фаул. Вратаря на гостите сбърка фатално и коженото кълбо се озова в мрежата на Берое. До края на редовното време гостите продължиха да пропускат. В 76-та минута Владимир Айтов можеше да реши мача с втори гол за Абдин след ювелирен пас на Цветомир Тодоров, но не успя да преодолее стража на гостите. Редовното време приключи 1-1 и се стигна до продължения. И когато всички на стадиона предчувстваха, че ще се стигне до изпълнение на Дуспи, Сантьяго Годой реализира победното попадение за гостите в последните секунди на първото продължение. Така футболистите на Абдин отпаднаха достойно от турнира за Купата на България от елитния тим на Берое. Да, защото терена ни беше в добро състояние. Aparte se sumó que había muchísimo viento. Имаше много голям вятър. Y fue un partido muy disputado. Беше един двубой с много единоборства. Nosotros los primeros 10 minutos nos costó adaptarnos al campo de juego. Първите 10 минути не можахме да се адаптираме добре на терена. Pero después en la primera parte hemos jugado al fútbol dentro de lo que se podía en esta superficie. Но първото по време, доколкото можехме, играхме в футбол. Y hemos creado bastantes situaciones de gol en la primera parte. Имахме бая състояние за гол пред вратата на Видин, que no pudimos formalizar con gol. които не можехме да вкараме гол. Y la segunda parte también igual. Второто по време беше същото. Es cuando hacemos la jugada del gol. Като правим ситуацията за гола. Enseguida nos empatan a balón, una jugada a balón parado. С тази положение ни изравняват. Y sí que es verdad que después tuvimos unos minutos donde no estuvimos ordenados en la cancha. После имахме някои минути, които не бяхме добре подредени на терена. Y generamos que había sensación de peligro del equipo de rival del Vidin que podía a la contra generarnos daños. И давахме положение на Видин на контратака да ни вкарат някой друг гол. Después en la prórroga sí que nos tranquilizamos. После успокоихме се отбора. Y volvimos a dominar el partido en base de tener la pelota y ser superior en ese aspecto. И започнахме да имаме повече топката при нас и да генерираме повече ситуации за гол. Pero quiero felicitar a mis jugadores porque en un día tan complicado. Исках да поздравя моите играчи, защото такъв ден както е днеска. En el campo también que estaba muy embarrado. С един терен, дето беше много кален. Han demostrado una profesionalidad muy grande. Показаха, че са професионални футболисти. Y hemos sacado un partido adelante que teníamos mucha ilusión. И искахме да спечелим този матч. Okay. Следващия съперник за Купата е ЦСКА 1948. Какво мислите за жребия? Bueno, primero tenemos varios encuentros de liga por disputar. Първо имаме още няколко мача да играем. Pero va a ser un partido bonito porque el CSKA 1948 es un muy buen equipo. Ама ще бъде хубав мач, защото отбор на ЦСКА 48 е много добър отбор. Y nos hace mucha ilusión poder seguir avanzando en esta competición. И искаме да спечелим този мач и да продължим в този турнир. Pero ahora tenemos que recuperarnos para el siguiente partido en casa del próximo viernes. Но то сега трябва да се възстановим за мача за петък, който имаме срещу Хебър. El partido de liga con el Хебър, correcto. Срещу Хебър. Ти им показа силна игра и беше близо до изненадата, въпреки че отпаднахте от турнира. Силна игра, чак не сме показали, но показахме мъжество и борба на този тежък терен. Така трябва да сме реалисти. Късмета беше с нас, защото отбора на Берое имаха няколко ситуации за гол, се размина на косъм, но по-така жалкото е, че когато получихме гол, успяхме веднага да го върнем след естествено автогол. И в даденото продължение на
продължение от матча. 2 минути продължение, които даваха, след груба индивидуална грешка отново получихме втори гол и така вече изгубихме матча. Но публиката изпрати с аплодисменти вашите играчи. Естествено, аз и преди матча го казах, че отбора на Берое е съвсем друго ниво. Колкото да е създаден от чужденци, в момента е в подем, виждате какви са футболистите, единствено организирано и на контратака можехме така да им противодействаме. До по-голяма част от матча, пак казвам, се получи, но за голямо съжаление, защото и самите футболисти и самата публика заслужаваха да стигнем поне до изпълнение на Дуспи. Но за жалост има го в футбола това нещо. По-жалкото за мен лично е, че изгубихме и Винисиус за следващия матч от една необмислена постъпка с този жълт картон му е пети. Това ще натежи най-вече за следващата седмица. Иначе като цяло идеята не беше да се представим достойно, ако може, ако имаме спортен шанс. Ние го имахме до някъде, да се опитаме да отстраним отбора на Берое, но пак ви казвам, когато намалим индивидуалните грешки, тогава ще почнем да печелим и точки. Казахте, следващия матч започва второто завъртане в шампионата. Стартираме от последното място. Да, очевидно е това нещо, че стартираме от последното място. Това сме се заслужили. Имаме нужда от нови попълнения. Сами го виждате това нещо. Ще се опитаме след тези 3 матча да спечелим някой матч, да спечелим някоя точка и така да направим някаква селекция, да има конкуренция и да има свежа кръв в отбора, защото сами виждате, че място не е последно в групата, по-надолу не може.